Фитците GM Champions Australian, това е Ицо Трошев. Здравейте, приятели! Съвсем накратко в това видео ще ви разкажа за резистанса, за съпротивата, за статуквото, което е в нашите глави. Какво представлява то и какви щуротики върши то в нашите глави. Отново ще използвам нашата зала Champions Australian, а и не само, защото изграждайки въобще като цяло Fitness Gym от първата копка до включително и завършването на шампиона на силата, през всички тези години изминахме един път, през който съпротивата беше неизменно по петите ни. Дърпаше ни назад, риташе ни, блъскаше ни, обиждаше ни през всичкото това време. Предполагам, че същото и прави с вас. Това, което всеки ден, когато се събудим и отворим очи, трябва да знаем, че имаме да свършим работа. Имаме да свършим работа през деня и тая шибана работа няма друг кой да ни я свърши, освен ние. Няма друг кой да стане и да напише статия във Фейсбука или в блога, освен нас. Няма друг кой да дойде да направи шибаната тренировка, освен нас. Няма друг, който да прочете яката книга, освен нас. Няма друг, който да си хване дупето, да се квалифицира и специализира и да отиде да вземе позиция, която е високо платена. Няма друг, освен нас, който да измисли уникален бизнес. Бизнес, който никой до сега не е измислил. Има интернет, в края на крещата. Това, което искам да кажа е, че резистанса е тази, която е в главата ни и всеки Божи ден ни дърпа назаде и ни казва колко сме гадни, колко сме тъпи, колко сме неуспели, как еди кой си е по-добър от нас, как не може да се справим с дадено предизвикателство. Но в крайна сметка това е просто един глас. В крайна сметка това е глас срещу избор. Нашият избор е този, който в случая може да се изправи срещу статуквото и срещу резистанса. И да я победи. Въпросът какво решение ще се вземе всеки Божи ден определя нашия професионализъм и нашето бъдеще, нашите характери. Така че много мъчно ми стане, много тъжно, когато виждам хора всекидневно, които постоянно мрънкат, които постоянно се оплакват, какво било в България, какво било в Бургас, как не може да се направят работа, не може да се намерят такова работа, как взимали толкова малко пари. Раждаме се с някаква мисия. Всеки има някаква мисия. Всеки трябва да извърши шибаната работа, която трябва да извърши. Не става с мързел, не става с седене по компютрите по цял ден и по цяла нощ, а става с яка работа, с последователност, с четене на шибани книги, които всеки пренебрегва, защото в крайна сметка в тях е познанието. Така че опита, нашия опит, моя опит, показва, че абсолютно всичко може да се постигне. Има толкова много примери вече в България на хора, които са успели в много области, така че защо ти да не си следващия, който ще успееш? Въоръжен с интернет и с 20-часов работен ден,
абсолютно всичко е възможно, абсолютно всичко може да се постигне. С две думи още за съпротивата. Съпротивата, тя ще продължава да върви след теб. Ще продължава да ти юрка, ще продължава да ти обижда, ще продължава да ти рита. Но твоите решения са тези, които ще доведат до успех. Ще доведат до успех над нея. Защото ти имаш избор. Ти имаш избор да й се подчиниш или да набиеш един шут газа и да продължиш напред. Никога не забравяй, че имаш избор. Избор да свършиш или да не свършиш нещо, избор да кажеш или да не кажеш нещо, избор да дигнеш телефона или да не го дигнеш, избор да вземеш тази книга или да не я вземеш, избора да гледаш футболен матч или да не гледаш футболен матч, избора да гледаш тъпо шоу от рода на Big Brother и каквото и да е там и да се загубиш времето, вместо да го отделиш на семейството си. Така че изборът и ежедневната работа, която трябва да се свърши всеки ден, е тази, която ще победи съпротивата в главата ни. Така че хора, стягайте си дупетата и работете. Христо Трошев, Fitness Gym Champions of Strength. Успех!